ви кача. Както виждате, днес ще ви покажа топ 10 най-големи животни в света. Да, така да се каже. И преди да започнем с самата класация, искам да ви кажа, че две от животните мисля, че са фейк. Просто сега да се знаете и да. Нека да започнем с първото животно. Започваме с първата снимка, аз чета от тук. Да. Значи, първото животно е китайски саламандър. Аз ще видите снимка ето тук. Да, няма да преча. Дължината на най-големия саламандър 2 метра. Почти 2 метра. Много повярвам. Саламандър 2 метра. 2 метра, знаете ли колко е? Доста се. Следващото животно е най-голямото куче, смисъл. Ето го и него. Аз мисля, че тази снимка е фейк. Смисъл. Вау, много. Не знам. Няма да казвам нищо за него, защото... Да, вие преценяте дали е фейк, дали не. Не знам. Аз мисля, че е фейк. Да. Следващото животно ще ви очуди. Следващото животно с жаба Голят. Ето, вижте я. Много е голям. Мамка много е голям. Африканската жаба живее в Камерун. Какво хубаво време? Камерун. И се храни с всичко. От птици до други жаби. Тук пише, се храни с змии, но чак толкова, айде сега. Сега още малко ще почне еди и мечки. Да. Същото животно, ето го и него, той е скат, смисъл сладководен скат. Вижте колко е голям, това е един от най-големите скатове в света, в Азия се счита, че е застрашен вид. Това нещо може да порасне до 600 кг. Тук пише, че е 600 кг този скат. И аз не отричам, доста е голям. Да. Защитен, ма сигурно са влизали. Следващото животно е гигантски щурец. Той е голям почти колкото морков и се среща по бреговете на Нова Зеландия. Това е доста голям, почти колкото морков. Вижте снимката според вас. Голям ли? Не знам. Вие преценете. Следващото животно е бръмбър титан. Ето го и него. Той живее в южноафриканската джунгла и достига до 17 см. Това е вау и вау. Не мога да повярвам какво. Баси бръмбърчето. Вижте това дете как го държи. Аз вярвам, че съществува такова животно, да. По времето на динозаврите са били много големи, защото е имало много повече кислород. Тези фейкове. Фейк. Не знам дали е фейк. Може днес да има такова животно. Вижте това. Гигантски див гигант. Аз не знам дали истински, обаче. Да. Пак няма чета за него, защото много изглежда като фейк. Според вас, има ли такъв гигант? Пишете в коментарите. Да, аз съм много учуден дали има такова същество. Да. Така, следващото животно е ето го тук и той е крокодил рекордьор. В смисъл, най-големият крокодил хващан някога с дължина 6,5 метра. Неговото залаване от него около 3 седмици и пише, че са го пуснали след снимките. Да. Това е доста голямо животно. Според мен Гигантериус максимус. Да. Това животно е Батман, бати. Това е Батман, казвам. Летяща лисица. Това е летяща лисица. Вижте колко е голяма. Тук за него пише, че е само днешния Батман. Друго не пише. Добре, жалко. Така, сега първата снимка. Да, това е кофти. Първата снимка. Мале мия. Японски паяков рак. Доста се е големичък. Пак не пише нищо за него, освен че се полага на първото място тук. И друго, което пише,
ще тежи 19 кг. Да тежи повече от брат ми това. Храни с един вид риба и да. Хора, това беше Костацията. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, натиснете лайк бутона, ако не е така, разбира се, и дислайк. И се абонирайте за моя канал. Ето, да. И да, хора, чао, чао.